Ему. Мама, рискам. Рискам, браво. Тиха. Беше. Обърни го обратно, обърни го обратно. Харесва ли ти? Ето ти изброи. Това е, защото все пак си била послушна. Е, плачкаш, там глезиш. Ема... А тук какво пише? Бакен. Здравей, то се му бе, отличник. Беси. Дай за беси. Да. Няма тя куко има, друго не е поглежда. Беси, ето още един подарък за теб. Айде, айде. Баба, беси да отваря веднага. Да не се мъчим на това. А това е за Ема си. Това е за Ема. Хо-хо, трансформърс! Това е за Ема. Да. Това е за Ема. Хо-хо, книжките! Това е за Ема. Това е за Ема. За тебе ли? Яааа! Кукла! Още една кукла. Слагай тук те, слагай ги. Бебе и кукла! Бебе и кукла! Ето, Беси! Беси! Яко! Я баба да отвори сега тук да видим какво има. Ай! Беси! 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 Много бебе! Много си бил послушен за това. Затова имаш толкова много подаръци. Браво, браво на Ера. Успех ти желая. Да! Яко! Яко! Имаш! Ето за тебе подарък. И за мама има. Много благодаря. Значи, ти си била послушна. Да, много съм послушна. Най-послушната тук съм. Това е за дядо Канчо. Това е дядо Канчо. Ти си бил послушен. Много здраве ти желая, дядо Канчо. Много подаръци имаш, много бе. Ами ти... Ти почна да робиш в чувала на дядо Коледа. Китара ми, мамо! Браво бе, мамо, и китара имаш. Ей! Ей! Ето, от този. Да, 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 да. Не. Вези. Там ще дадим нещо. Пак я. Опа! Отвари го. Какво ли ти е сложил там? Това е за Веси. Какво ли ти е сложил там? Ето много бе, много бе. Гледай. Ето за баба Веси. Сладката, хубава, красива баба Веси. Благодаря. Баба Веси. Баба, и това трябва да бъде. Баба трябва да изпее една песничка на дядо Коледа. Подарък получава. Баба, не може да пи. Какво имаш, имам? Чакай да видим сега тук. Изглежда много сте били добри през цялата година, за да получите толкова много подаръци. Бюджетата да се потруди за вас. Гледай. Какво имаш, бе, мама? Тук виж, това е сварда. Вземай ги. Всичко знае той. На прошка шкафа ще ги слага. Дай да ги приберем. Дай, мама. Ей, че хубави подаръци имат, видите.